Здравейте! Продължавам с решаването на задачите от проведените държавни зрелостни изпити по информационни технологии. Днеска ще реша задача 26 от 29 май 2024 година. Ето го и условието на задачата. Файлът Details съдържа данни за месечното производство на различни детайли в едно предприятие. Трябва да се изготвят различни справки за месечното производство. За целта в работния лист справки свалил съм ресурсните файлове, отворил съм ресурсния файл, Excel-ския, откъде ги свалям от сайта it-lessons.eu. Там ги има всички ресурсни файлове от проведените държавни зрелостни изпити по информационни технологии, както и други ресурсни файлове с задачи, върху които можете да се упражнявате. Така, имаме лист справки. Тук в този лист по условие трябва в колона детайли да се създаде пада списък, чрез който да се въвеждат различни детайли, като се използва информация от работния лист детайли. Тоест, тук трябва да имаме един пада списък, като данните трябва да ги вземем от този лист. Как го правим това? Маркирам областта от клетки, в които ще създам падащ списък, след което отивам в менюто Data и Data Validation, още веднъж Data Validation. Тук, за да създам списък или пада списък, трябва да е лист, след което тук в Source трябва да посоча откъде ще ми дойдат тези данни, от кой лист или от някаква област от клетки, или другия вариант е да въведа на ръка, като ги разделя отделните стойности с точка и запетая, но в нашия случай трябва да ги вземем от листа детайли. Поради което кликам тук в празното място, мога да кликна върху стрелката или директно да отида в листа детайли и да посоча откъде да ми дойдат данните. Ето от тук, след което потвърждавам с OK и трябва да ги имам вече. Да, имам ги. Тук 3, айде няма да ги дам поред, а ще ги 5 и тук какво остана двойката. Ето така. Добре. Тази част от условието на задачата изпълнихме. Минаваме към ето тази част, която гласи следното. В колона брой произведени детайли да се въведе функция, която пресмята общия брой на всеки вид от произведените детайли за месеца. Тук не е казано от кой лист трябва да вземем данните, но ние трябва да се сетим, те и безстои са малко листовете, са 3. Тук най-вероятно ще дойдат някакви данни или от тези два листа, или чрез някакви наши изчисления. Добре, значи най-вероятно този лист трябва да е. Да, имаме ги детайлите тук. Иска се в тази колона, брой произведени детайли, да видим, например, за детайл 3, колко броя са произведени. Та за целта казахме, тук ще ги видим. Значи трябва да видя тук в тази колона, къде са детайлите и за всеки детайл да взема броя на произведените детайли, който седи също този детайл. Тук в колона D или в колона произведени детайли. Добре, значи трябва да видя, например, за детайл 1, 320, да потърся по-надолу в списъка с детайли, дали има още някъде детайл 1. Тук също има, трябва към това 320 да добавя 310 и надолу по същия начин трябва да потърся и ако намери да взема броя от тази колона. За тази цел, за да го направя, има една конкретна функция, която сумира с условие, като условието ще бъде вида на детайла и където го намери този детайл, ще добави към нашата бройка. Добре. Значи, за целта, аз заради това, че тази функция ще я пиша, тук ще я използвам и после ще я копирам по-надолу, при което копиране, адреса на клетките ще се променят и аз искам адреса на клетките ето тук да ми остане от B2
до долу, както и от D2 до долу да останат едни и същи, поради което ще именувам тази област от клетки, като именувайки тази област от клетки, айде детайли ще пиша тук на кирилица. Винаги пишете на кирилица. Сега ще ви кажа защо. Защото ако пишете някакви кратки имена, например E2, то ще е някакъв адрес на клетка и ще се обърква. Когато задавате имена, пишете ги имена на области от клетки, пишете ги на кирилица. Тук детайли, тук също. Сега единият вариант е, ако не искам да ми се променят областта от клетки при копиране на формулата, знаете, че трябва да сложа долар пред буквата на колоната и пред номера на реда, или другия вариант е ето така да именувам тези области. Айде по-добре така да ги именувам, за да не се мъча да слагам долари, пък може и да забравя да ги поставя доларите и после няма да работи коректно функциите, които въвеждам. Тук беше брой или произведени детайли. Роиз, няма да го пиша тук, разбира се. Ctrl Z, за да ми отмени това, което направих. Още веднъж маркирам. Ето тук трябва да пиша произ, долна черта, детайли. Хайде малко по-съкратено. Така, именувах и тази област от клетки и тази. И сега отивам в справки, пак казвам. Тук казахме, че ще използваме функцията SUMIF от FX. Има го тук при мен, използвал съм го преди. Ако не можете да го намерите, нали, тук трябва да пишете SUMIF и Enter. Разбира се, че трябва да е на латиница, SUMIF. Намираме го, потвърждавам с OK. Сега, SUMIF има три полета. Като в първото поле трябва да посочим областта, в която ще търсим. В нашия случай беше детайли. Мога да го пиша на кирилица беше детайли и като напиша детайли, тук ако ми излязат стойности, това значи, че областта, която съм именувал, наистина е детайли и ги намирам. И сега в тази област какво търся? Търся ето това, детайлите. Като тук няма да слагам долар пред колоната, едно долар пред реда, защото при копиране искам да не ми остане постоянно тази клетка, а да се мини надолу. И сега трябва да посоча, след като го намери, откъде, там където е намерило, срещу него, откъде да вземе стойността. Както виждате, тук има range и критерия са получер, т.е. болтнати са, удебелени са, което значи, че те са задължителни. Sum range не е задължителна, но ако не посочим sum range, ще сумира от тази област, в която търсим. Само, че там бяха букви, при което няма как да сумира символи, т.е. букви не може да се сумира, поради което ще ми избие грешка най-вероятно, ако го оставя така. Ако бяха числа, да. Но аз и без това не го искам. Аз искам да ми провери в тази област детайли. Какво да провери? Да провери за вида на детайла от колона детайли, след което откъде след като го намери да ми сумира? Мисля, че беше произ долна черта детайли. Да, излязаха също и тези стойности. Тук значи съм го писал добре. Ако не се сещате, отивате в данни и ето това искам да ми вземе, след като намери от тук да ми вземе стойността. Излязаха, да, ето той произ детайли, същото е. Потвърждавам с OK. 4940 е за детайл, 3 копирам по-надолу. Това трябва да е. Добре, изпълнихме и тази задача. Ако не сте сигурни дали е това или не, ще ви покажа още един начин да го разберете това.
Можете да го разберете чрез справки, само че при справките се налага да сортирам, т.е. всички детайли единици да дойдат един по друг, после другите и така нататък. За да го направя това, добре, айде, ще го копирам, защото при сортиране има опасност да не мога да ги върна с undo назад данните, както са си били в тая таблица. Да не искам и да пипам таблицата, но ето тук отстрани ще копирам същата таблица, малко ще я разширя и после ще кажа бея ми сортирай тези данни само тук. Айде набързо ще го направя. Отивам в сорт, казвам от маркираната област ми сортирай по поле детайл, да ми ги подреди ето така. Детайлите ми дойдоха. После след това, пак от менюто Data, Subtotal и тук да кажа искам не по дата, а по детайли да ми извършваш самото сумиране, което ще направим и по коя колона да е, по произведени детайли, а не по продадени детайли. Окей. И сега набързо мога да ги сравня. Детайл 1 5760. След малко ще ги отменя всички тия. 5760, 5760, детайл 2 3350. Айде набързо и това да го видим. Детайл 2 3350, детайл 3 е 4940. Да, детайл 4 е 3190. 3190 и най-вероятно детайл 5 е 4240. 4000, да, и така работи. Почвам няколко пъти undo. Да, това сега не може да го махне, поради което аз ще го изтрия набързо. Ето така, проверихме, направихме проверката и чрез справки. Може и чрез справки да видим дали е така. Така е. Другия вариант е да седнем селка, да сметнем мейлката. Има вероятно да пропусна нещо. И то голяма. Добре, брой продадени детайли. Има тук една колона. Най-вероятно, сега ще прочетем задачата, но най-вероятно тук трябва да видим ето тук от продадени детайли, колко на брой са продадени. Сега ще го видим това и трябва да преценим за броя коя функция ще използваме. В колона брой произведени детайли са да се въведе функция, пак искат функция да е, която пресмята общия брой на всеки вид от произведените детайли за месеца. Която пресмята общия брой на всеки вид, значи пак общ брой ще сумираме. Добре, пак същото. Пак проверката ще е същата. Само дето, айде тук пак тази област пак ще именувам, защото при копиране искам да остане постоянна. Продадени. Долна черта детайли. Така, след като го именувам, идвам тук, мога да използвам да копирам същата функция или пак от fx да почна да го правя това, само дето добре, копирам я, внимавайте, след като така копирате, първо натиснете Enter, че после кликнете тук, иначе взима Ctrl-Z, пак го връщам, първо Enter, после два пъти тук и го поставям тази функция, ще ми изведе същото, но аз не искам да ми взима, когато намери детайла от клетка A2 от тук, да ми сумира произведени детайли, продадени. Ето то се излезе, продадени детайли искам да ми вземе, колко са. Натискам Enter и някаква грешка, сега ще я видим защо. Защото два пъти тук остана детайли. Трябва да е продадени детайли. Ако ви се струва това, което правя в момента трудно, правите го както предния път и няма да имате проблеми. 4230, това няма да го проверя вече чрез справки разни, най-вероятно е толкова.
Добре, брой продадени 4230, толкова са произведени. Най-вероятно е така. Минаваме към следващото. Това го направихме. За производствена цена за брой да се въведе функция, която извлича производствената цена на детайлите от работен лист детайли. Тук значи, когато трябва да вземем нещо, а не трябва да извършваме, само ще правим едно търсене, след което ще върнем някаква стойност от друг лист, тогава ще използваме функцията VLOOKUP. Няма нужда да проверявам от няколко места, т.е. в този случай имаше детайл едно тук, както и останалите детайли, и трябваше да взема за всеки детайл произведените детайли, продадените детайли, да ги сумирам и така да намеря колко са произведени, колко са продадени. Докато тук при детайли то е само едно. Срещу детайл едно седи само една стойност. Детайл едно по-надолу вече го няма, поради което ще използваме функцията VLOOKUP. Къде сме без тая функция? Така, VLOOKUP и сега. При VLOOKUP трябва да проверя, само че добре, айде този път ще го направим с долари пред. Не именувах, но силно ви препоръчвам, именувайте областите с клетки, а не да се опитвате да го правите с долари пред колоната и пред номера на реда. Така, lookup value, какво търсим? Търсим ето това. Откъде го търсим? Търсим го от тази област от клетки и след като го намери, от коя колона, от областта от клетки, в които търся, от коя колона да ми върне стойност, от втора колона, там се намират производствените цени, затова пиша 2. И тук false или 0, за да ми направи, когато търси, да е точно с точно съвпадение. Сега тук забравих наистина да сложа, ето, както виждате, тъкмо щях да забравя. Сега, вместо да слагате ръчно долари едно по едно, натиснете F4 при лаптопите, при мене сега ще се опитам да го видя. Да, F4 не работи при мене, защото при мене на моя лаптоп се задейства чрез FN, значи трябва да задържа FN и F4, както и тук кликвам FN и F4. Ето вече автоматично се появиха долари пред буквата на колоната и пред номера на реда. Потвърждавам с OK. 1,10 е, дърпам надолу, копирам ги. 1,10 е за детайл 3, 2,90 е за детайл 4. Набързо ги гледаме. 2,90, да, работи. 2,50 за детайл 5. Да, така е. Добре, намерихме го и това. Минаваме към следващото. В колона е да се изчислят разходите за всеки детайл. Така, производствени разходи. Какво ще рече производствени разходи? Да видим дали има някакви указания или ние трябва да се сетим сами. Да, колона има тук. В производствена цена за брой да се въведе функция. Това го намерихме в колона, е да се изчислят разходите за всеки детайл. Така, разходите за всеки детайл, производствени разходи. Какво ще рече производствени разходи за всеки детайл? Т.е. брой произведени детайли трябва да умножиме по единична цена и ще намериме колко са разходите за производствените разходи за всеки детайл. Още веднъж да го помислим. Брой произведени детайли, като умножа по производствена цена за брой, има толкова произведени, като умножа по единичната цена, ще намеря общо колко разходи съм направил, за да произведа тези детайли. Добре, равно това по това. Няма да слагам този път вече долари, защото искам да ми се сменят адресите на клетките. Добре. За всеки случай ще го прочита още веднъж да го видя. Колона е да се изчислят разходите за всеки детайл. Толкова са.
за детайл 3 са направени толкова разходи. Налично количество е в колона F, да видим какво е. Налично количество цвета на не F, в колона F да се изчислява наличното количество за всеки детайл, т.е. колко имаме останали на склад, може би. Имаме толкова произведени, толкова са продадени. И като изкарам от произведените детайли продадените, трябва да видя, ще намеря колко е останало. Равно на произведени детайли минус продадени детайли, което означава, че намирам колко имам останали детайли. Ето така, копирам по-надолу формулата или я разброжавам, още се нарича. Изпълнение на месечен план. Дайте да видим какво ще рече това изпълнение на месечен план. Преди това имаме нещо друго. В колона налично количество на цвета на запълване на клетките да е червено, ако стойността им е по-малка или равна на 650. Налично количество по-малко или равно на червено, по-малко или равно на 650. Добре, маркирам го. Откъде правиме запълване с цвят? И то, след като променя нещо, автоматично трябва да ми се промени цвета там. Това го правим от менюто Home. Има едно Conditional Formatting и Conditional Formatting, Highlight Cells. Сега тук се иска greater than или equal. Мога да използвам два пъти greater than или там equal to. Това е по-малко или, но ще избера More Rules, за да мога едновременно да кажа по-голямо или равно. Аз имам само като възможност по-голямо от тук. Да видим, при More Rules трябва да има такава опция. Тук има, да го видим. Greater than or equal. Ето го къде е. И трябва да е трябваше да е по-малко, а не по-голямо. Още веднъж да е червено, ако стойността им е по-малка или равна. Да, по-малка или равна. Добре, значи няма да е greater than, а е less than or equal, по-малко или равно на 650. И от тук трябва да посоча от формат какво да е запълването. Ето такова червено. Потвърждавам с ОК, още веднъж ОК. Ето ги, тези са по-малки или равни на 650 и светнаха в червено. Чета по-нататък, чрез вградена функция в клетка B9 да се пресмята броя на направените продажби през месеца. Пак трябва да използваме вградена функция. Тук, значи, понякога в някои години ни подсещат дали да е формула или вградена функция. Брой продажби. Т.е. колко броя продажби са направени от този лист пак. Дадени детайли трябва да види 1, 2, 3, 4. Т.е. тук са направени продажби. А тук, където е празно, няма продажби. Ако се сещате, когато броим нещо, имаше функции за броене. Това бяха count, count if, когато броим с условие. Тук ще използваме count. Защо count, а не защо count? Count е такава функция, която брои клетките, в които има числа и дати. Така че тук пък имаме клетки, които са празни. Не искам ето тези да ми ги брои, а искам само там, където има стойности. И чрез count ще броя тук къде има числа и ще ми изведе по този начин броя на извършените продажби. Така, още веднъж казахме count. Защо count? Ще изпробваме и count A. Count A брои всичко. Добре, fx count. Казахме count брои само тези клетки, в които има. Сега ще го маркирам. Или мога да маркирам, или да пиша името на областта от клетки, за които ще прави проверката. Как беше Айде ще маркирам, аз вече го забравих. Още веднъж count брои
тези клетки, в които продаден детайл е било. Брои тези клетки, в които има числа или дати, празните няма да ги брои, поради което това ми върши работа на мен акаунта. Точно това искам да ми брои колко пъти са извършени продажби. Ето тук. Тук няма продажби, значи не искам да брои. Добре. Я да видим акаунт А. Набързо ще използвам и дори ще копирам тази нашата формула. Ctrl-C, копирайки, натискам Enter първо, без да кликвам никъде. После вече тук. И вместо count, сега внимавайте и как пишете, ако ще пишете функции на ръка, внимавайте как ги пишете. А-то на кирилица и на латиница е едно и също, но не е едно и също. ASCII кодовата таблица може да потърсите, че всеки символ отговаря на някакъв код. И тук е 40. Да, count A брои. Значи count A също може да не върши работа. Count A, ако имаше текст, ще да брои. Я да го изпробваме. Тук ако напиша нещо. Текст написах. И да видим. При count A вече е 41, при count не съм брои, защото казахме при count текста не го взима. Но count ми върши работа, изтриемам count A. Разбира се, че се връщам тук да го махна и това. И сега връщаме се по-нататък в задачата. Това го сметнахме в колона изпълнение на месечен план да се използва функция, която връща резултат да, ако количеството на произведените детайли е по-голямо или равно на 3500. Изпълнение на месечен план. Добре, имаме изпълнение на месечен план, тя е готова. Само трябва да проверим дали количеството на произведените детайли е по-голямо или равно на 3500. Тогава да ми изпише не, в противен случай не. Произведени детайли, добре. Това ще гледаме. Така. Ако... Добре, айде, няма да пиша на ръка, ще използваме функцията fx. С коя функция проверяваме дали нещо отговаря на някакво условие? Функцията е if. Като if имаше три полета, първото поле условието поставяме. Ние какво ще проверяваме? Ще проверя дали ето това, произведените детайли, е по-голямо или равно на 3500. Ако е така, искам да ми изпише да, в противен случай не. Сега внимавайте тук, ако ще пишете на ръка, макар че може и на ръка, ето го синтаксиса, как трябва да пишете на ръка. Ето го къде е синтаксиса, но внимавайте като пишете тук автоматично, когато използвам формата за използване на функция, аз като пиша да, тя автоматично ми го загражда в кавички, без да се налага аз да го правя, но вие ако пишете функцията на ръка, трябва да не забравяйте да слагате кавички, когато използвате текст. Добре. Потвърждавам с OK, копирам надолу или размножавам функцията. Да, не. И имаме два пъти да, т.е. три пъти да, два пъти не. Още една ще го прочета. Детайл е по-големи или равни. Да, по-големи или равни е било. В противен случай не е добре. Да се създаде диаграма, която представя продажбите на всеки детайл в процентно съотношение. Искаме на детайлите продажбите да видим. Тук варианта трябва да участват в диаграмата детайли и брой продадени детайли, като ще прескачаме ето това. Най-добрият вариант е маркирам първата област с клетки, заедно с заглавния ред. Задържам контрол, копирам и другата област от клетки, за която искам да създам диаграмата. Искам тези две колони да участват, поради което маркирам тях. Отивам в Insert. Сега вида на диаграмата не е казано каква да е. Айде кръгова, ще избера. Такава кръгова. И ето ни е нашата диаграма. Имаме детайли.
детайл 1, 2, 3 и за всеки детайл тук броя продадени детайли. Само, че имаше още някакво условие. Процентно съотношение искат да се добави заглавие на диаграмата, относителен дял, така. Това ще го копна, Ctrl-C, маркирам Ctrl-C. Тук Ctrl-V поставям го и освен това имам още малко по-голям, ще направя диаграмата и освен това тук искат да има проценти. Отивам плюса, тук в Data Label, като кликна, More, тук гледам, че има стойности, мога да изведа Inside, Outside, къде да ми бъдат стойности, но искам проценти да има, заради това More Options, след което тук на диаграмата Label Options искам ето това проценти, валютата, стойностите ги махам, не искам да ги имам и ето така. Още веднъж нещо, което липсва по вашата диаграма, чрез този плюс тук можете да го покажете, макар че горе най-вероятно има някакво форматиране. Да, ето го има и тук някакво форматиране на вида на диаграмата с процентите, които са готови за ползване. Вие само трябва да изберете какъв стил да ползвате. Тук пък с имена и проценти, както искате, но ако нещо тук не ви харесва, нали, плюса, сега Data Label, етикетите, нямаше тук самите проценти, тук къде да ги разположим, нали, след като имаме процентите, извън, вътре, чрез More Options и тук, ето тук диаграмата, вече Label Options, опции на етикетите и мога да кажа процентите да ми се покажат, валютата да ги няма. Добре, този знак плюс, чрез него може да изкарате и ако диаграмата беше стълбчеста, можете и осите да ги визуализирате и там да въведете някакви стойности. Имаше и такива задачи от DZI-тата. Искаха вертикална и хоризонталната ос да имат заглавия също, освен заглавието на диаграмата. Имаме ги надписи на сектори с техните имена, и имената искат. Добре, значи и процентното съотношение спрямо общите продажби. Надписите на секторите с техните имена и процентното. Значи имаше и тук горе го видях. Формат Chart Design, някъде го имаше. Ето така може да ползваме. Дори имаше по-хубава визуализация. Разбира се, че можете пак, ето така, това е че ли по-добрия вариант, пак с плюса да отидете тук и да форматирате и да кажете дали да ги има надписите или не. От плюса Data Labels, More Options, тук в това Label Options трябва да има категории на името ги, къде са имената на категориите, да ми се визуализират. Добре. Но както видяхте, използвах горе от готовите, имаше точно такъв вид, който на мен ми трябва. В работен лист данни за месец април да се създаде обобщаваща таблица, показваща броя на продажбите по вида на детайлите. Добре, значи от тук трябва да имаме, кликвам вътре в таблицата, трябва да имаме обобщаваща таблица. Първо Insert Pivot Table. Това вече Pivot Table на всяка задача го има, така че и на сън да ви бутна, трябва да го знаете как се ползва. Избирам го това. И сега чета още веднъж условието на задачата. Отдавна не съм решил тази задача и не помня точно как се правеше. Забравил съм я поне. Да се създаде обобщаваща таблица, показваща броя на продажбите по вида на детайлите. Брой продажби по вид на детайли. Значи искаме детайли по редове и брой продажби, продадени детайли. И тук не искам да е сума, искам да е count. Нали, тук Value Field Settings искат брой, а не общия брой.
общо колко детайли са продадени, а колко на брой са. По принцип трябва да е 40, трябва да съвпадне с това, което е тук. Общия брой, да, 40 е, ето ги по вида на детайлите. Детайл 1 9 пъти е продадено и така. Дали е така, още веднъж да прочита, да се създаде обобщаваща таблица, показваща броя на продажбите по вида на детайлите. Да се създаде обобщаваща диаграма, показваща общото количество на произведените детайли от всеки вид по производствени бази. Така, тук, добре, това го направихме, показва броя на продажбите по вида на детайли. Ето тук ще го копирам, за да мога този лист да го именувам. Това е дълга задача. Брой продажби по детайли. Айде. Така ще го кръстя този лист. Айде, първата буква да е главна. Брой продажби по детайли. Така, това го имаме. Сега тук нещо друго се иска, да се създаде обобщаваща диаграма, показваща общото количество на произведените детайли от всеки вид по производствени бази. Тоест трябва да имаме първа производствена база, как бяха тези производствени бази. База 1, да видим колко детайла са продадени. И така за следващите бази. Да се създаде обобщаваща диаграма, показваща общото количество на произведените детайли от всеки вид по производствени бази. Общото количество на произведените детайли от всеки вид по производствени бази. Общото количество. Значи тук искат сума. Добре. Пак тук кликвам, пак още една обобщаваща таблица. Ще трябва да създадем обобщаваща таблица. Дори и да създам диаграма, тя автоматично ми създава обобщаващата таблица, така че няма как на нов лист. Значи искам производствени бази по редове и под тях да има детайли. Ето така. И за всеки детайл, какво се искаше още веднъж? Общо количество на произведените детайли. Произведени детайли тук в Values. Ето нещо такова трябва да излезе. Вътре Pivot Chart. Трябва да сме в Analyze при Office 2016 или Pivot Table Analyze. По-горните версии на Office Pivot Chart. Ето някаква такава диаграма. Трябва да може да се база 1, база 2. Нещо искат ли на диаграмата? Обобщаваща диаграма, показваща общото количество на произведените детайли. Аз това ще го копирам, макар че не е казано да има някакво заглавие, но по-добре слагайте да има подходящи заглавия. Малко ще го оголемя. Общо количество на произведените детайли от всеки вид по производствени бази. Добре, имаме го и това. И сега последното от задачата да се защити от редактиране данните в работен лист детайли с парола 2024. Копирам 2024. Да се защитят от редактиране данните в работен лист детайли. Добре, значи целият работен лист детайли. Откъде го правим? От Review. Protect Sheet, въвеждам паролата, още веднъж OK и защитихме, не би трябвало да мога, не мога вече да пипам данните в този работен лист. И последното, което трябва да направим е да съхраним този файл с ето това име, внимаваме да не копираме разширението, го оставяме и най-накрая трябва да го прикачите в изпитната система. Как се прави прикачването, ще го видите по време на стрес тестовете. И не би трябвало да е някаква трудност за вас това прикачване. Значи отивам файл
Save As. На работния блок ще го съхраня, да речем, с ето това име. Save. Затварям. Готови сме с решаването на задачата. Това беше. Довиждане.